Здравейте и добре дошли в подкаста "Психология и взаимоотношения" с Сали Белик. Място, където засягаме теми, които засягат всички нас. От любовта и доверието до това как да изградим здрави и здравословни връзки. Аз съм Сали Белик и днес ще говорим за нещо изключително важно. Ефективната комуникация и как тя може да промени коренно взаимоотношенията. Защо тази тема е толкова важна? Защото общуването не е просто обмен на думи, то е основата на всяка връзка. Било то партньори, приятели или дори колеги. Липсата на ефективната комуникация може да доведе до проблеми, конфликти и дори разпадане на връзки. Но добрата новина е, че това е умение, което можем да усъвършенстваме. Всъщност на ефективната комуникация. Да започнем с това какво всъщност е ефективната комуникация. Това не е просто умението да изразяваме себе си, но и умението да слушаме активно, да разбираме чуждата гледна точка и да реагираме адекватно. Ето три ключови елемента на ефективната комуникация. Активно слушане. Когато слушаме, ние не само чуваме думите, но ние обръщаме внимание и на тона, езика на тялото и емоциите на другия човек. Това създава усещане за разбиране и доверие. Второто е яснота и точност. Бъдете директни и конкретни, когато изразявате себе си. Избягвайте неясни намеци, които могат да доведат до неразбирателство от другата страна и до конфликт. Номер 3. Емпатия. Опитайте се да се поставите на мястото на другия. Какво чуват? Какво се опитват да ви кажат? Подобряване на доверието. Когато хората се чувстват чути и разбрани, доверието между тях нараства. Това е особено важно в романтичните връзки, където доверието е стълб. Много конфликти възникват от недоразумения в изразяването на другия. Ефективната комуникация помага да предотвратите нещата още преди да е станал проблем. Укрепване на емоционалната връзка. Когато комуникираме открито, споделяме своите мисли и емоции и даваме пространство на другия да направи същото, връзката става по-дълбока и автентична. Сега ще ви дам един пример. Вие и вашият партньор си карате за нещо дребно. Кой трябва да измие съдовете? Звучи ви познато, нали? Но зад този спор седят по-дълбоки емоции. Усещането за неоцененост или липса на внимание. Ако вместо да се фокусирате върху спора, си зададете следния въпрос. Какво всъщност се опитва да ми каже другия? Може би ще осъзнаете, че въпросът не е в съдовете, а в емоциите. Ефективната комуникация в случая би изглеждала така. Разбирам, че си уморен или уморена и че искаш повече помощ от мен. Как може да решим това заедно? Практически съвети за подобряване на ефективната комуникация. Изразявайте аз твърдения. Вместо да казвате, че никога не ме слушаш, пробвайте, чувствам се пренебрегнат или пренебрегната, когато не ме слушаш. Не водете важни разговори на силни емоции. Изчакайте да се успокоите. Практикувайте редовни чек-ин разговори. Разговаряйте с роднините си, дори когато няма проблем. Избягвайте прекъсването. Дайте на другия човек възможността да изрази себе си, да завърши мисълта си, преди да започнете да говорите вие. Ефективната комуникация не е нещо, което се случва от само себе си. Тя изисква усилие, търпение и желание за растеж, но резултатите са повече от възнаграждаващи. По-дълбоки връзки, по-малко конфликти и усещане за разбиране. Благодаря, че бяхте с мен, Сали Белик, и с моят подкаст "Психология и взаимоотношения". Ако сте намерили тази тема за полезна, не забравяйте да се абонирате, да ме последвате в Instagram и да харесате клипа. До следващия път. Останете любопитни и откровени към света. Чао!